Здравейте, приятели, намираме се на връх Аида. И започваме разходката малко и да видим какво ще открием ново. Вярвам, че имам и други клипове на Аида, но нека да започнем с този, така че приятно гледане. Ето тук камъни някакви. Тук някакви други пътеки, тук камъни. Много камъни, много нещо. Охо, щях да пана, дами и господа, тук. Защото има камъни, естествено. Камъни навсякъде. Камъни е тук, камъни е там. Ето кое е много хубава пейка. Супер заседане, естествено. Така, отиваме да погледнем една друга хубава гледка. Е така, стигнахме на гледката. Ето кое е супер беседката, между другото. Ето ви показвам ви. И масичка. От камък маса. Ето, дами господа, гледката. Нека нещо да... Ето там има някаква къщичка. И кошер има. По-долу. Е, потом ви покажа по... колкото се може. Така че, за сега ще е това.